в Гюргево, командир на първа рота на трета пехотна Радомирска дружина от втори пехотен Струмски полк. Загива геройски на 3 ноември 1885 година в боя при село Ковуница, близо до границата. Първият загинал български офицер във войната. Подпоручик Константин Халачев, роден на 22 януари 1861 година в град Свищов. Герой от руско-турската война. Участвал във всички боеве на 6-та дружина от българското опълчение. Командир на 16-та рота от 5-ти пехотен Дунавски полк. Загива геройски на 3 ноември 1885 година в боевете при Трън, пронизан от вражески куршум. Подпоручик Георги Григориев, роден на 19 май 1865 година в Болград, командир на 15-та рота от 24-та Силистренска дружина. В смъртна схватка с противника е ранен на 4 пъти и до последната минута командва обкръжените си войници в боевете при Трън на 3 ноември 1885 година. Почива от раните си на 14 ноември 1885 година. Подпоручик Иван Калов, роден на 27 декември 1865 година в град Сливен. На 14 септември юнкер Калов е произведен в звание протопей юнкер и зачислен в 9-та рота на 2-ри пехотен Струмски полк. В боевете на 3 ноември при Трън повежда ротата си в атака на Щихов удар, но е пронизан от вражески куршум. Почива от раните си на 5 ноември 1885 година. Подпоручик Александър Папанчев, роден на 27 февруари 1862 година в град Сливен, командир на 13-та рота от 7-ми пехотен Преславски полк. Загинал геройски, покосен от вражески снаряд на 5 ноември 1885 година в боевете на Сливничката позиция при Алдомировския редут. Капитан Васил Данджиев, роден на 25 март 1858 година в Ескиджумая, Търговище. Командир на 3-та батарея от 1-ви артилерийски полк. Изстрелял първият снаряд в сръбско-българската война при Цариброд. Загинал геройски на 5 ноември 1885 година в артилерийския двубой на Сливничката позиция при Алдомировския редут. Подпоручик Ганчо Сокеров, роден на 16 ноември 1864 година в Дряново, командир на 14-та рота от 3-та Радомирска дружина, покосен от вражески куршум в боевете на 5 ноември на десният участък при Сливница, не допуска бойното поле до окончателния разгром на противника. Почива от раната си на 11 ноември 1885 година. Поручик Григор Загорски, роден на 21 януари 1862 година в град Берковица. Командир на 16-та рота от 2-ра Кюстендилска дружина. Загива геройски, покосен от вражески куршум на 5 ноември 1885 година в боевете на Сливничката позиция с думите: не ме оставяйте в неприятелски ръце, напред, не се бойте, Бог е с нас. Капитан Марин Маринов, роден на 25 март 1857 година в Русе, завършва Робърт колеж в Цариград и първия випуск на военното училище. Владее 5 езика, носител на 10 военни български
и чужди ордени. Фигел, адютант на княза, началник на Врабчанският отряд, командир на 3-ти пехотен Дински полк. Капитан Маринов е в първите редици в боевете при Врабча и при Сливница. Повежда на 7 ноември своите войници с поредна атака към височината Три уши. Храбрият командир е пронизан от противников куршум. Почива от раните си на 18 декември 1885 година. Подпоручик Иван Бобев, роден на 2 юли 1860 година в село Сарагьол, Тулчанско. Командир на 11-та рота от 5-ти пехотен Дунавски полк. Загинал геройски в смъртна схватка с врага на 7 ноември 1885 година при устремната атака на височината Три уши. Подпоручик Боян Ботев, роден през 1866 година в Калофер. Брат на поета-революционер Христо Ботев. Произведен в Портопей Юнкер на 6 септември 1885 година и назначен за командир на 7-ма рота от 5-ти пехотен Дунавски полк. Показвайки чудеса от храброст, в атаката при Сливница е тежко ранен в ръкопашна схватка с противника. Почива от раните си на 9 ноември 1885 година. Подпоручик Никола Енев, роден на 7 юли 1857 година в Карлово, завършва юнкерското училище в Русия. Командир на 4-та рота от 4-та пехотна пловдивска дружина. Загива геройски, пронизан от вражески куршум на 7 ноември 1885 година при последната атака на Три уши. Капитан Иван Златев, роден на 28 януари 1856 година в Русе. Командир на 3-та дружина от 8-ми пехотен приморски полк. Загинал геройски на 18 ноември 1885 година в боевете за овладяване на Цариброд, пронизан от вражески огън. Подпоручик Александър Стоянов, роден през 1865 година в Свищов. Дружинен адютант в 3-ти пехотен Дински полк. Участва в боевете при Врабча на 5-ти, 6-ти и 7 ноември на десния участък на Сливнишката позиция. Тежко ранен от противников шрапнел в боя за овладяване на Пирот. Носител на орден за храброст, почива от раните си на 25 декември 1885 година. Подпоручик Ангел Тодоров, роден през 1864 година в Свищов, служи в пионерския полк. Командир на рота от 4-ти пехотен плевенски полк, с който влиза в състава на Северния отряд за защита на Видинската крепост. На 14 ноември извежда ротата извън крепостта и извършва дръзка атака срещу сръбските позиции. Заставя противника да отстъпи, но пада покосен от вражески куршум. Подпоручик Петър Кочев, роден през 1864 година в Разград. Обучава разградското опълчение, командир на рота от запасната дружина на 8-ми пехотен приморски полк, с която участва в сражението при Акчар на 14 ноември и при Гайтанци на 15 ноември 1885 година, където е покосен от вражески куршум. Подпоручик Георги Загорски, роден на 23 септември 1862 година в Карлово, командир
на първа рота от 3-ти пехотен Дински полк. Ранен на 6 ноември в боевете при Сливница, но на 13 ноември застига полка си около Цариброд и веднага се включва в боя. Загива геройски, покосен от противников шрапнел на 15 ноември 1885 година при атаката срещу Пирот, в последния ден на бойните действия. И още 42 подофицери и 635 войници, отдали живота си, за да я има нашата България.